В село Хаджидимитрово от началото на тази година отвори врати най-новото детско заведение с две новосформирани целодневни групи. Те бяха разкрити по предложение на общинското ръководство и с решение на местния парламент Тунджа, като филиал на обединено детско заведение Изворче, село Кабиле. Новата придобивка родителите приемат наистина с радост и задоволство, защото най-накрая ще има място, където техните малки слънца могат да се възпитават, да се обучават, където могат да мечтаят, да фантазират и да играят. Така че те са много доволни и щастливи от факта, че ръководството на община Тунджа наистина изгради една малка детска планета в село Хаджидимитрово. В двете групи качествена предучилищна подготовка и детска грижа получават 47 деца от 3 до 6 годишна възраст от населеното място. Децата се адаптират бързо и наистина са доволни и щастливи, и това личи от радостните им очички, които ние виждаме всеки ден. Тук наистина педагозите, които работят в детското заведение, предлагат най-доброто, предлагат дейности, които развиват творчеството, таланта им, учат се на български език. За този кратък период от време децата научиха много нови неща. Децата тук за краткото време, в което са, успяха да научат много стихчета, много песни, могат да бъдат добри актьори, разказват приказки и тепърва има какво все още да се научи от тук насетне. Преустройството на сградата на бившото училище в селото е по одобрен общински проект, който е финансиран по публично-инвестиционната програма. Строително-ремонтните работи са за 356 418 лева, като община Тунджа инвестира допълнително 22 190 лева за обзавеждане и оборудване на помещенията, за да създаде функционална образователна среда. Как приехте новата придобивка, която община Тунджа предостави на село Хаджидимитрово, да имате детска градина? Много добре, защото преди това си оставих децата в друг дом, фащаха с друг автобус. Трудно, тук е по-лесно. Моето момиченце много голямо желание учи тук, да ви кажа. Всеки ден иска да идва, няма закъснявания, не се оплаква лапито, харесва и. Тъй, че мисля, че е добро училището тук. Чисто, няма никакви проблеми. А с другите майки не знам. Много добре, доволни сме от всичко, от учителите, от директорката. А ти знаеш ли, че от септември тази година въобще няма да плащаш никаква такса, защото всички деца ще ходят безплатно в детските градини? Не знаех. Да, разбрахме, те ни казаха тук. По-хубаво, да. Защото има някои нямат възможност. Не знаех, аз и в Дражово като ходише, не плащах детска градина такса до навършване на 5 годинки. Му плащах, след 5 годинки спрях да му плащам. За сега тук нищо не съм платила. На кого ще благодарите за това, че в селото има детска градина? На заместник директора на община Тунджа. На господин Георги Георгиев и на господин Станчо Ставрев. Искам да благодаря на Георги Георгиев, на община Тунджа и после на госпожите и на учителката, които се грижат за нашите деца. С разкриването на новите детски групи се гарантира равен достъп до качествена ранна детска грижа и предучилищна подготовка на децата от село Хаджидимитрово, което е в контекста на основните приоритети в образователната политика на община Тунджа и стратегията за развитие на образователната система на община Тунджа 2009-2015 година.